Днес ще ви покажа нови придобивки от Temu. Първото нещо, което ще ви покажа е ето тази страхотна лятна чанта. Погледнете колко е яка само. Има си и дръжчица, която е доста подходяща за слагане през рамо. И може вътре да се поберат телефон, червило, портмоне, доста неща. Наистина е много сладка тази чантичка. Ето да видите по-отблизо. Купих си една пилатес топка. Тя е малка, така че няма да ми заема толкова място. Взех си един златист бански. Ето да го видите. Ето да видите горнището. Доста е готин. И това е долнището. Наистина изглежда много добре. Отговаря на снимките. Взех си един хамак, тъй като моя приятелка има хамак и аз също реших да си взема. Купих си няколко летни пръстена. Този е първият. Изглежда наистина доста красив. Ето ги и другите пръстени, които си закупих за лятото. Наистина са жестоки и си отива доста с лака на ногтите ми. Това са последните два, тъй като единия пакет съдържа повече пръстени. На вас кой продукт ви хареса най-много? Ще се радвам да ми споделите в коментар и да ме последвате за още.